Глава първа. В начало Бог сътвори небето и земята. А земята тогава беше безформена и пуста, тъмнина обгръщаше бездната и Духът Божий се носеше над водите. Бог каза да бъде светлина. И се появи светлина. И Бог видя, че светлината е добро нещо, и Той отдели светлината от тъмнината. И Бог нарече светлината ден, а тъмнината нарече нощ. Така настана вечер, настана утро, ден един. И Бог каза, нека има предел посред водите, който да отделя вода от вода. И Бог създаде предела и отдели водата, която беше под предела, от водата над предела. Бог нарече предела небе. Така настана вечер, настана утро, втори ден. И Бог каза, нека водата под небето се събере на едно място и да се появи сушата. И стана така. Бог нарече сушата земя, а събраните води – морета. И Бог видя, че това е нещо добро. И каза Бог, нека земята произведе свежа зеленина, растения, които дават семе, и дървета, които раждат плод, чието семе е в него според вида си по земята. И така стана. Земята произведе свежа зеленина, растения, които дават семе, и дървета, които раждат плод, чието семе е в него според вида си. И Бог видя, че това е добро нещо. Така настана вечер, настана утро, трети ден. И Бог каза, нека има светила по небесния предел и да разграничават ден и нощ и да са знаци за годишни времена, за дни и за години. И те да бъдат светила на небесния предел, за да светят на земята. И стана така. И Бог създаде двете големи светила. По-голямото светило да определя деня и по-малкото светило да определя нощта, както и звездите. И Бог ги постави на небесния предел, за да светят на земята, да определят деня и нощта и да отделят светлина от тъмнина. И Бог видя, че това беше добро нещо. Така настана вечер, настана утро, четвърти ден. И Бог каза, нека водите произведат множество живи същества и птици да полетят над земята и към небесния предел. И Бог сътвори големите морски животни и всякакъв вид живи твари, които пълзят, и каквито водите произведоха, и всякакви крилати птици. И Бог видя, че това е добро. И Бог ги благослови с думите. Плодете се и се размножавайте, и пълнете водите и моретата, и птиците да се размножават по земята. Така, настана вечер, настана утро, пети ден. И Бог каза, нека земята произведе живи същества според вида им, добитък, влечуги и земни зверове според вида им. И стана така. И Бог създаде земните зверове според вида им, различен по вид добитък, влечуги и земни зверове според вида им. И Бог видя, че това е добро. След това Бог каза, да сътворим човека по наш образ, по наше подобие, и нека властва над рибите в морето, над птиците в небето, над добитъка и над цялата земя, над всички влечуги, които пълзят по земята. И Бог сътвори човека по свой образ, по Божия образ го сътвори, мъж и жена ги сътвори. И Бог ги благослови с думите. Плодете се и се размножавайте, пълнете земята и я обладавайте, и владейте над рибите в морето, над птиците в небето и над всичките живи същества, които пълзят по земята. И Бог каза, ето, давам ви за храна всяко растение по земята, което дава семе, и всяко дърво, което дава плод. А на всички животни по земята, и на всички птици в небето, и на всяко живо същество, което пълзи по земята,
давам за храна всяка зеленина и трева. Така и стана. И Бог видя всичко, което Той създаде, и ето то беше твърде добро. И настана вечер, настана утро, шести ден. Глава 2. Така бяха завършени небето и земята и всичко в тях. И в седмия ден Бог завърши своите дела, които правеше, и си почина от всичките дела, които беше извършил. Бог благослови седмия ден и го освети. Това е произходът на небето и земята при сътворението им. Когато Господ Бог създаваше небето и земята, все още нямаше полски храст по земята и никаква полска трева не растеше, защото Господ Бог не пращаше дъжд на земята и нямаше човек, който да обработва земята, но пара се издигаше от земята и оросяваше цялата повърхност на земята. Тогава Господ Бог извая човека от земна пръст и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание, и човекът стана живо същество. Глава 3. А змията беше най-хитра от всички полски зверове, които Господ Бог беше създал. И тя каза на жената: наистина ли Бог каза да не ядете от никое дърво в градината? Но жената каза: ние можем да ядем плодове от дърветата. Само за плода на дървото, което е посред градината, Бог каза: не яжте от него и не се докосвайте до него, за да не умрете. Тогава змията каза на жената: вие няма да умрете. Не. Бог знае, че когато вие ядете от него, очите ви ще се отворят и ще бъдете като богове, които познават добро и зло. И жената видя, че дървото е добро за ядене и е приятно за очите, а и че е дърво желано, защото дава знание. Тя взе от плода му и яде, даде също и на мъжа си, да яде и той. Тогава очите на двамата се отвориха и узнаха, че са голи. Затова те си съшиха смокинови листа и си направиха препасници. Тогава те чуха гласа на Господ Бог, когато ходеше в градината по време на дневната прохлада при вечер, и Адам и жена му се скриха от лицето на Господ Бог между дърветата на градината. Но Господ Бог повика човека и му каза: къде си? Той отговори: чух гласа ти в градината и се оплаших, защото съм гол и се скрих. А Бог му рече: кой ти каза, че си гол? Да не би да си ял от дървото, за което ти заповядах да не ядеш. Човекът отговори: жената, която ти даде да бъде с мене, тя ми даде от дървото и аз ядох. Тогава Господ Бог каза на жената: защо си направила това? Жената отговори: змията ме подмами и аз ядох. И Господ Бог каза на змията: понеже си направила това, проклета да си между всичкия добитък и всички полски зверове. По корема си ще се влачиш и пръст ще ядеш през всички дни на живота си. И ще поставя вражда между тебе и жената и между твоето потомство и нейното потомство. То ще те поразява в главата, а ти ще го хапеш по петата. На жената той каза: ще умножа и преумножа болките ти, когато си бременна. С болка ще раждаш деца и към мъжа ти ще те влече, а той ще господарува над тебе. На мъжа той каза: понеже си послушал гласа на жена си и си ял от дървото, за което ти заповядах, като казах: не яш от него, проклета да е земята заради тебе. С мъка ще се храниш от нея през всичките дни на живота си. Тръни и бодили тя ще ти ражда, и ти ще се храниш с полска трева. С пот на лицето си ще ядеш хляба си, докато се върнеш в земята, от която си взет. Понеже си пръст, и ще се върнеш в пръста. И човекът даде име на жена си Ева, защото тя беше майка на всички живи. И Господ Бог направи кожени дрехи на човека и на жена му.
И Господ Бог каза: ето, човекът стана като един от нас, да знае добро и зло. Но сега той не трябва да протегне ръката си и да вземе също от дървото на живота, та да яде и да живее вечно. Тогава Господ Бог го изпъди от Едемската градина, да обработва земята, от която беше взет. Тогава, като изпъди човека, постави на изток от Едемската градина херовим и пламенен меч, който се върти, да пазят пътя към дървото на живота. Глава 4. Човекът позна жена си Ева и тя зачена и роди Каин, като каза: придобих човек с помощта на Бога. Тя роди и брат му Авел. Авел стана пастир на дребен добитък, а Каин беше земеделец. И след време Каин принесе на Господ от плодовете на земята, и Авел също принесе от първородните на стадото си и от тластината им. И Господ зачете Авел и неговия принос, а приноса на Каин не зачете. Затова Каин се огорчи много и лицето му се помрачи. Тогава Господ каза на Каин: защо се разсърди и защо лицето ти се помрачи? Ако постъпваш правилно, не би ли трябвало да повдигнеш лицето си? А ако не постъпваш правилно, грехът дебне при вратата ти, той те подстрекава, но ти господствай над него. А Каин каза на своя брат Авел: да идем на полето. И когато бяха на полето, Каин нападна брат си Авел и го уби. Глава 6. Когато човеците започнаха да се умножават по земята и им се родиха дъщери, тогава Божиите синове видяха, че човешките дъщери са хубави и си взимаха от тях за жени, кой каквато си избереше. Тогава Господ каза: духът ми, който съм дал, няма да владее над хората завинаги, защото те са плът. Нека дните им да бъдат 120 години. В онези дни по земята имаше изполини, а също и след това, когато Божиите синове се смушаваха с човешките дъщери и тези им раждаха. Това бяха силните в древност именити човеци. А когато Господ видя, че злото на хората по земята беше голямо и всичките техни замисли на сърцата им бяха зло по всяко време, Господ съжали, че е създал на земята човека и се наскърби в сърцето си. И Господ каза: ще изтребя човеците, които сътворих от лицето на земята, човек и добитък, влечуги и птици в небето, понеже съжалих, че съм ги създал. Но Ной намери благоволение в очите на Господа. Това е родословието на Ной. Ной беше праведен и безупречен мъж в рода си. Ной постъпваше според волята на Бога. На Ной се родиха синове Син, Хам и Яфет. А земята се разврати пред погледа на Бога и се изпълни земята с насилие. И Господ погледна земята, и ето тя беше развратена, защото всяка плът се разврати по своя път на земята. Тогава Бог каза на Ной: реших да поставя край на живите същества по нея, защото те изпълниха земята с насилие. И ето, аз ще ги изтребя заедно с земята. Направи си ковчег от гоферово дърво с помещение в ковчега и го засмоли отвътре и отвън. И да го направиш така: ковчегът да бъде дълъг 300 лакти, широк 50 лакти и висок 30 лакти. Направи прозорец на един лакът от върха и врата отстрани на ковчега. Направи го на три равнища – долно, средно и горно. Ето, аз ще докарам на земята потоп от води, за да изтребя под небето всяка плът, в която има дух на живот. Всичко, което е на земята, ще се лиши от живот, ще бъде унищожено. Но с тебе аз ще установя моя завет, и в ковчега ще влезеш ти, а с тебе твоите синове, жена ти и жените на синовете ти. Въведи също в ковчега от всеки вид живи същества по една двойка, за да останат с тебе живи. Мъжко и женско те да бъдат. От птиците, от всеки вид добитък, от всеки вид пълзящи по земята, по две от всички да влязат при тебе, за да останат живи. А ти си вземи всякаква храна, която е за ядене, и я събери, да бъде храна за тебе и за тях.
Това направи Ной. Всичко направи така, както Бог му заповяда. Глава 7. А Ной беше на 600 години, когато стана водният потоп по земята. Тогава поради водите на потопа в ковчега влязоха Ной с синовете му, жена му и снахите му. И от култово чистия добитък, и от нечистите животни, и от всички влечуги по земята влязоха при Ной в ковчега по две, мъжко и женско, както Господ беше заповядал на Ной. След 7 дни водите на потопа започнаха да заливат земята. И в 600-та година на Ноевия живот, в 17-я ден от втория месец, в този ден всички извори на огромната бездна избликнаха и небесните отвори се отприщиха. Тогава заваля дъжд на земята, 40 дена и 40 нощи. В същия ден влязоха в ковчега Ной и неговите синове Сим, Хам и Яфет, и жената на Ной, и трите му снахи, те, и всичкият добитък според вида му, и всички влечуги, които пълзят по земята според вида им, и всичките крилати птици. Те влязоха при Ной в ковчега по двойка от всяко живо същество, в което има жизнено дихание. И влязоха, мъжко и женско влязоха от всяко живо същество, както Бог беше заповядал на Ной. И Господ затвори ковчега зад него. А потопът на земята продължи 40 дена и водите се умножиха, подеха ковчега и той се издигна над земята. И водите се усилваха и прииждаха по земята, и ковчегът плаваше върху водите. А водите се усилваха твърде много върху земята, така че всички високи планини под цялото небе бяха покрити. Водите се издигнаха 15 лакти над тях и планините се покриха. И всяко живо същество по земята се лиши от живот. Птици, добитък, зверове и всички влечуги, които пълзят по земята, и всички човеци. Всичко, което имаше в ноздрите си дихание на живот, всичко по сушата умря. Всяко живо същество по земята беше изтребено. От човек до добитък, влечуги и птици в небето. Всички от земята бяха изтребени, остана само Ной и онези, които бяха с него в ковчега. А водите се усилваха над земята 150 дена. Глава 8. Тогава Бог си спомни за Ной и за всички негови живи същества и за всичкия добитък, които бяха с него в ковчега. И Бог допусна вятър да премина по земята и водите започнаха да намаляват. И се затвориха изворите на бездната и отворите на небето, така че дъждът от небето престана. А водите постепенно се отегляха от земята и след 150 дена започнаха да спадат. И в 17-я ден на 7-я месец ковчегът заседна на Араратските планини. Водите намаляваха постоянно до 10-я месец. В първия ден на 10-я месец се показаха планинските върхове. След 40 дена Ной отвори прозореца на ковчега, който той беше направил, и пусна една врана. А тя като излезе, отлиташе и прелиташе, докато водите пресъхваха по земята. Тогава пусна гълъб, за да види дали водите са се отдръпнали от повърхността на земята. Но гълъбът, като не можа да намери място за почивка на краката си, върна се при него в ковчега, защото водите все още покриваха повърхността на цялата земя. И Ной протегна ръката си, взе го и го внесе при себе си в ковчега. След това почака 7 дена и отново пусна гълъба от ковчега. Гълъбът се върна при него при вечер и ето в човката си имаше свеж, откъснат маслинов лист. Така Ной разбра, че водите са спаднали по земята. Той почака още 7 дена и пусна гълъба, но той не се върна вече. В 601-та година, в първия ден на първия месец,
водата престана по земята. Тогава Ной отвори прозореца на ковчега и ето, повърхността на земята беше поизсъхнала. И в 27-я ден на втория месец земята беше вече изсъхнала. Глава 9. Тогава Бог благослови Ной и синовете му и им каза: плодете се, размножавайте се и пълнете земята. Ще се боят от вас всички животни по земята и всички птици в небето. Всичко, което се движи по земята и всички риби в морето, са дадени във вашите ръце. Всичко живо, което се движи, ще ви бъде за храна. Давам ви всичко, като зелената трева. Само месо с живеца му, т.е. с кръвта му, не яще. Затова ще потърся сметка за вашата кръв, от всяко животно и от всеки човек. За кръвта на всеки човек ще потърся сметка от братята му. Който пролее кръвта на човек, от човек ще бъде пролята неговата кръв, защото по Божий образ човекът беше създаден. Плодете се и се размножавайте, населявайте земята и се умножавайте. След това Бог каза на Ной и на синовете му с него: ето, аз включвам моя завет с вас и с потомството ви след вас, и с всяко живо същество, което е при вас, с птиците и с добитъка, и с всички диви животни по земята, които са при вас, с всички, които излязат от ковчега, с всички животни по земята. Аз включвам моя завет с вас, че всичките живи същества никога вече няма да бъдат изтребвани от водите на потоп, че никога няма друг потоп да опустоши земята. И Бог каза: ето знака на завета, който давам между мене и между вас, и всяко живо същество, което е при вас, за всички поколения навеки. Аз поставям моята дъга в облака да бъде знак на завета между мене и земята. И когато докарам облак над земята, ще се появи дъга в облаците и ще си спомня моя завет, който е между мене и вас, и всяко живо същество, всяка плът, че водите няма вече да изтребят всяко живо същество. Щом дъгата ми се появи в облака и я погледна, ще си спомня вечния завет между Бога и всяко живо същество в плът по земята. И Бог каза на Ной: това е знакът на завета, който сключих между мене и всяка твар по земята. Излезлите от ковчега синове на Ной бяха Сим, Хам и Яфет. Хам беше баща на Ханаан. Тези трима бяха Ноевите синове и от тях се насели цялата земя. Глава 11. По цялата земя имаше един език и един говор. Когато хората потеглиха от изток, те намериха равнина в земята Сенар и се заселиха там. И си рекоха един на друг: дойдете, нека направим тухли и да ги изпечем на огън. Така тухли им служиха за камъни, а смола за вар. Тогава те казаха: дойдете, нека си построим един град и кула с връх до небето и да си спечелим име, за да не се пръснем по цялата земя. Тогава Господ слезе да погледне града и кулата, които хората градяха. И Господ рече: ето, един народ са и всички имат един език, а такова нещо са започнали да правят. И няма да се откажат от това, което са замислили да извършат. Нека слезем и да смесим езика им, така че всеки да не разбира езика на другия. И Господ ги разпръсна оттам по цялата земя, и те спряха да строят града. Затова му е дадено името Вавилон, защото Господ смеси езика на цялата земя, и оттам Господ ги разпръсна по цялата земя. Over the face of all the earth. These are the generations of Shem. Тара живя 70 години и му се родиха Аврам, Нахор и Аран.
Ето родословието на Тара. От Тара се родиха Аврам, Нахор и Аран. От Аран се роди Лот. И Аран умря преди баща си Тара, в земята, в която се роди, в Ур Халдейски. Аврам и Нахор си взеха жени. Името на Аврамовата жена беше Сара, а името на Нахоровата жена беше Милка, дъщеря на Харан, баща на Милка и на Иска. А Сара беше безплодна и нямаше деца. Тара взе сина си Аврам, внука си Лот, син на Аран, и снаха си Сара, жена на сина му Аврам, и излезе с тях от Ур Халдейски, за да отидат в Хананската земя, но когато дойдоха в Харан, останаха там. А дните на Тара бяха 205 години и Тара умря в Харан. Глава 12. Тогава Господ призова Аврам. Тръгни от твоята земя, от твоя род и от семейството на баща си и потегли към земята, която ще ти посоча. Аз ще направя да произлезе от тебе велик народ, ще те благословя и ще възвелича името ти и ти ще бъдеш щастлив. Тези, които те благославят, аз ще благословя. А онези, които те злословят, ще предам на проклятие. Чрез тебе ще бъдат благословени всички земни племена. Аврам тръгна, както му заповяда Господ, а заедно с него тръгна и Лот. При излизането си от Харан, Аврам беше на 75 години. Аврам взе със себе си жена си Сара, племенника си Лот, целия си имот, който бяха придобили, както и робите и рубините си от Харан. Всичките странстваха за към Ханаанската страна. Така те дойдоха в страната Ханаан. Аврам преброди тази земя до свещената дъбрава море, близо до местността Сихем. Тогава тази земя беше населена от ханаанци. А Господ се яви на Аврам и каза: «Тази земя аз ще предам на твоето потомство». Там Аврам издигна жертвеник на Господ, който му се яви. Оттам той се насочи към планината, източно от Ветил, където разпъна шатрата си така, че Ветил оставаше на запад, а Гай на изток. Там той издигна жертвеник на Господ и призова Господнето име. След това Аврам се вдигна и продължи пътя си на юг. Но по тази страна започна глад и Аврам потегли към Египет, за да намери там убежище, понеже гладът се беше усилил в тази страна. А когато наближи Египет, той каза на жена си Сара: «Аз зная, че ти си красива. Щом египтяните те видят, ще разберат, че ти си моя жена. Тогава ще убият мене, а тебе ще оставят жива. Затова им кажи, че си ми сестра и всичко ще бъде добре. Ти ще спасиш живота ми». Когато Аврам дойде в Египет, египтяните видяха, че жената е много красива. Видяха и фараоновите придворни и започнаха да я хвалят пред фараона. И отведоха жената в двореца на фараона. Заради нея той се отнасяше добре към Аврам, който придоби дребен и едър добитък, осли, роби и рубини, ослици и камили. Но Господ порази с тежки порази фараона, както и неговите близки заради Сара, жената на Аврам. Тогава фараонът повика Аврам и му рече: «Какво направи ти с мене? Защо не ми каза, че тя е твоя жена? Защо заяви, тя ми е сестра? Аз я взех за жена, а сега ето ти жената, вземи я и си върви». Фараонът определи роби, които изпратиха Аврам заедно с жена му, както и всичко, което беше придобил. Глава 13. Така Аврам излезе от Египет и се отправи към Негев. Сам той, жена му и всичко, което беше придобил, както и Лот. Сега Аврам беше много богат с добитък, сребро и злато. От юг той продължи да се придвижва до Ветил, до мястото, където по-напред беше шатрата му, между Ветил и Гай, до мястото, където по-рано беше издигнал жертвеник. Там Аврам призова Господнето име. Лот, който придружаваше Аврам, също притежаваше дребен и едър добитък, както и шатри. Тази земя беше тясна, за да живеят заедно, понеже техният имот беше много голям и не можеха повече да живеят на едно място. Така възникна раздор между пастирите на Аврам и пастирите на Лот. А по това време в тази местност живееха ханаанци и ферезейци. Затова Аврам каза на Лот: «Не бива да има раздор между мене и тебе, между моите и твоите пастири, защото сме роднини. Нали цялата тази земя е пред тебе?
Нека се разделим. Ако ти отидеш наляво, аз ще отида надясно. Ако ти отидеш надясно, аз ще отида наляво. Лот видя, че цялата Йорданска долина, чак до Сигор, се напояваше с вода като Господния рай, като египетската земя. Това беше преди Господ да разори Содом и Гомора. Така че Лот избра цялата Йорданска долина и се отправи на изток. Така те се разделиха един от друг. Авраам се засели в Ханаанската страна, а Лот се засели сред градовете на Йорданската долина, като разпъна шатри чак до Содом. А содомските жители бяха твърде лоши и грешни пред Господ. Господ каза на Авраам, след като Лот се отдали от него: «Огледай се, от мястото, където си сега, погледни на север и юг, на изток и запад. Цялата тази земя, която виждаш, аз навеки ще дам на тебе и на потомството ти. Потомството ти ще направя многочислено като пясъка, така че ако някой може да изброи земния пясък, тогава ще бъде изброено и твоето потомство. Стани, обходи тази земя надлъж и нашир, защото аз ще я дам на тебе». И Аврам събра шатрата си, отиде и се засели в свещената дъбрава Мамре, която е в Хеврон. Там той издигна жертвеник на Господ. Глава 14. При царуването на Сенарския цар Амрафел, Еласарския цар Ариох, Еламския цар Кедор Лаомер и Гуимския цар Тидал избухна война. Те потеглиха на поход срещу Содомския цар Бера, Гоморския цар Бирша, срещу царя на Адма Шинав, срещу Севоимския цар Шемевер, както и срещу царя на Бела, който днес е известен като Сигор. Всички те се съюзиха в долина Сидим, сега Мъртво море. 12 години те бяха подчинени на Кедор Лаомер, а в 13-та година възстанаха. В 14-та година дойде Кедор Лаомер със своите съюзници царе. Те разбиха рефаимци при Аштерот Карнаим, зузимци в Хам, емимци в Шавек Кирията им, както и хорейци в планинската страна Сеир до Елфаран, който е при пустинята. Оттам се върнаха, дойдоха при извора Мишпат, т.е. Кадес, и опустошиха цялата амаликитска земя, както и аморейците, които живееха в Хацацон Тамар. Тогава Содомският цар, Гоморският цар, царят на Адма, Севоимският цар и царят на Бела, т.е. Сигор, потеглиха и се сражаваха с тях в долината Сидим против Еламският цар Кедор Лаомер, Гоимският цар Тидал, Сенарският цар Амрафел, Еласарският цар Ариох, четирима царе против петима. А долината Сидим беше пълна с смолни ями. Царете на Содом и Гомора, като удариха на бяг, паднаха в тях, а останалите избягаха в планините. Победителите заграбиха всички богатства на Содом и Гомора и всичките им припаси и си заминаха. Отведоха и Аврамовия племенник Лот, който живееше в Содом, заедно с имуществото му и си заминаха. А един от оцелелите дойде и съобщи това на еврей на Аврам, който живееше тогава при свещената дъбрава на амореца Мамре. Братята му Ешкол и Енер бяха Аврамови съюзници. Когато Аврам чу, че племенникът му е пленен, събра своите 318 мъже, родени в дома му, и преследва неприятелите до Дан. През нощта, като разпредели дружината си, той и хората му ги нападнаха, разбиха ги и ги преследваха чак до Хова, която е на север от Дамаск. Така той възвърна цялото си имущество, както и племенника си Лот, възвърна и неговото имущество, а също и жените и хората. Когато Аврам се връщаше след поражението на Кедор Лаомер и на неговите съюзници царе, Содомският цар излезе да го посрещне в долината Шаве, която сега се нарича Царска долина. Мелхиседек, цар на Салим, свещеник на Всевишния Бог, изнесе хляб и вино. Мелхиседек благослови Аврам с думите: «Благословен да бъде Аврам от Всевишния Бог, Творец на небето и земята. Благословен да бъде и Всевишният Бог, който предаде в твоите ръце враговете ти». Аврам даде на Мелхиседек десетата част от цялата плячка. Тогава Содомският цар каза на Аврам: «Върни моите хора, а плячката остави за себе си». А Аврам отговори на Содомския цар: «Кълна се, като вдигам ръка към Господ, Всевишния Бог, Творец на небето и земята, че няма да взема нищо твое, нито конец, нито ремък за обуща, за да не кажеш: аз обогатих Аврам. Взехме само това, което може да послужи за прехрана на моите хора и дела на тези, които участваха с мене в похода – Анер, Ешкол
и Мамре. Глава 15. След тези събития, в видение беше отправено Господне слово към Аврам. Авраме, не се бой. Аз съм твой защитник. Твърде голяма ще бъде твоята награда. Аврам отговори, Владико Господи, за какво са ми твоите дарове, ако аз умра бездетен? С дума ми ще се разпорежда Елиезер от Дамаск. Аврам каза още, ето, ти не ми даде потомство. И за това мой наследник ще бъде роб, роден в дома ми. Тогава прозвуча Господне слово към него. Той няма да ти бъде наследник, а този, който произлезе от тебе, той ще бъде твой наследник. Господ изведе Аврам навън и му каза, погледни към небето и изброй звездите, ако можеш да ги изброиш. И продължи към него, толкова многобройно ще бъде и твоето потомство. Аврам повярва на Господ и това му се зачете за оправдание. Господ каза още на Аврам, аз съм Господ, който те изведох от Ур Халдейски, за да ти дам за наследство тази земя. Той отговори, Владико Господи, по какво ще разбера, че ще имам за наследство? Господ му каза, подготви ми 3-годишна телица, 3-годишна коза, 3-годишен овен, гурголица и млад гълъб. Аврам взе тези животни, разсече ги през средата и постави всяка половина срещу другата. Само птиците не разсече. Тогава налетяха хищни птици върху труповете, но Аврам ги разгонваше. Позали слънце, тежък сън налегна Аврам. И ето, обзе го силен и тъмен ужас. След това, Господ каза на Аврам, знай, че твоите потомци ще бъдат пришелци в чужда земя, ще бъдат поробени и угнетявани 400 години. Но аз ще съдя народа, който ще ги пороби. След това, те ще излязат на свобода с големи богатства. А ти, с мир ще отминеш при отците си и ще бъдеш погребан в честита старост. Само четвъртото поколение от потомството ти ще се върне тука, защото греховете на аморейците още не са стигнали до върха си. А когато слънцето залезе и настана мрак, ето, димката от пещ и огнен пламък преминаха между разсечените животни. Този ден Господ сключи завет с Аврам с думите «На твоето потомство аз давам цялата тази земя, от граничния египетски поток до голямата река, река Ефрат, земята на кенейци, кенезейци, кедмонейци, хетейци, ферезейци, рефаинци, аморейци, ханаанци, гергесейци и евусейци». Глава 16. Но Сара, жената на Аврам, беше бездетна. Тя имаше робиня египтянка на име Агар. Сара каза на Аврам, ето, Господ не ми дава деца. Затова заживей с моята робиня, може би ще имам деца от нея. Аврам послуша Сара. 10 години след като Аврам се беше преселил в Ханаанската земя, Аврамовата жена Сара взе робинята си, египтянката Агар, и я даде на мъжа си Аврам за жена. Той започна да живее с Агар и тя забременя. Когато Агар разбра, че е бременна, започна да гледа господарката си отвисоко. Тогава Сара каза на Аврам, «Ти си виновен за унижението ми. Аз ти дадох рубинята си в твоите обятия, а тя, като видя, че е бременна, започна да ме гледа отвисоко. Нека Господ бъде съдия между мене и тебе». Аврам отговори на Сара, «Ето, твоята рубиня е в твоя власт. Постъпи с нея както ти е угодно». И Сара започна така да я притеснява, че тя избяга от нея. Господен ангел я намери в пустинята при един воден извор на пътя към Сур и й каза, «Агар, робиньо на Сара, откъде си дошла и на къде отиваш?» Тя отговори, «Бягам от Сара, моята господарка». Господният ангел й каза, «Върни се при господарката си и се покорявай». След това Господният ангел продължи, «Ще умножа и преумножа твоето потомство до толкова, че да не може да се изброи поради своето множество». Господният ангел отново продължи. «Ето, ти си бременна, ще родиш син и ще го наречеш с името Измаил, защото Господ те чу в скръпта ти. Той ще бъде като див осел между човеците. Ще вдига ръка срещу всеки го и всеки ще вдига ръка против него. Ще живее в раздор с всичките си братя». Агар нарече Господ, който и говореше, Ел-Руи, защото тя си каза, «Наистина тук видях този, който погледна към мене».
Затова този извор беше наречен Беер Лахайруи. Той се намира между Кадес и Барет. Агар роди син на Аврам и той нарече сина си, който се роди от Агар, с името Измаил. Аврам беше на 86 години, когато Агар му роди Измаил. Глава 17. Когато Аврам беше на 99 години, Господ му се яви и му рече: Аз съм всемогъщият Бог. Живей пред мене и бъди непорочен. Сега аз включвам моя завет с тебе и ти ще придобиеш многобройно потомство. Тогава Аврам падна по лице, а Бог продължи да говори с него. Ето, моя завет с тебе, ти ще станеш праотец на много народи. Няма вече да се наричаш Аврам, а името ти ще бъде Авраам, защото ще те направя праотец на много народи. Ще направя твоя род многоброен, от тебе ще произлязат народи и царе ще бъдат твои потомци. Сключвам моя завет с тебе и с твоите потомци, вечен завет, от род в род. Аз ще бъда Бог за тебе и за твоите потомци след тебе. На тебе и на твоите потомци след тебе ще дам земята, в която си пришелец, цялата ханаанска земя, за вечно владение. И ще бъда за тях Бог. Бог каза още на Авраам: Но ти си длъжен да спазваш моя завет, ти и твоите потомци след тебе, от род в род. Аз сключих с вас завет и нека твоите потомци го спазват. Всички мъже сред вас да бъдат обрязани. Обрязвайте край кожието си. Това ще бъде знак на завета, сключен между мене и вас. Всяко новородено дете от мъжки пол сред вас трябва да бъде обрязано на 8-я ден след раждането си. Нека това бъде от род в род. Този, който е роден в твоя дом, както и онзи, който е купен с пари от някой чужденец, който не е от твоя род, също трябва да бъдат обрязани. Непременно да бъдат обрязани и роденият в дома ти, както и купеният с твоите пари. И така моят завет ще бъде запечатан върху тялото ви, като вечен завет. А този от мъжки пол, чието краекожие не е обрязано, да бъде отстранен от своя народ, за това, че е нарушил моя завет. Бог каза още на Авраам: Жена си Сара, не наричай Сара, но името й да бъде Сара. Аз ще я благословя и ще ти дам син от нея. Ще я благословя. Цели народи ще произлязат от нея и царе ще бъдат нейни потомци. Авраам падна по лице, засмя се и каза в себе си: Ще се роди ли син от 100 годишен старец? Сара ли ще роди на 90 години? Затова Авраам каза на Бога: О, дано поне Измаил бъде жив пред тебе. А Бог отговори: Тъкмо Сара, жена ти, ще ти роди син и ще го наречеш с името Исаак. Аз ще сключа с него и потомците му своя завет, завет вечен. И за Измаил те послушах. Ето, аз ще го благословя, ще го направя плодовит и ще му дарувам множество потомци. 12 племенни вождове ще произлязат от него. И той ще стане прародител на велик народ. Но своя завет аз ще сключа с Исаак, когато Сара ще ти роди до година по това време. След като Бог спря да говори на Авраам, той се въздигна към небето. Още същия ден Авраам взе сина си Измаил, както и всички мъже, родени в дома му, заедно с всички купени с пари роби, всички мъже в дома му, и обряза краекожието на плътта им, както му заповяда Бог. Авраам беше на 99 години, когато беше обрязано краекожието на плътта му. А синът му Измаил беше на 13 години, когато му беше обрязано краекожието. В един и същи ден бяха обрязани Авраам и синът му Измаил, а заедно с него бяха обрязани всички от мъжки пол в дома му, както родените в дома, така и робите, купени с пари от чужденци. И каза Господ: Голям е поплакът против жителите на Содом и Гомора, тежък е грехът им. Ще отида и ще разбера дали те постъпват точно така, какъвто е поплакът против тях, който стигна до мене или не. Ще проверя. Пътниците потеглиха оттам и отидоха в Содом. А Авраам още стоеше пред Господ. Тогава Авраам се приближи и каза: Нима ще погубиш праведника заедно с нечестивия. Може би в този град има 50 праведника. Нима ще унищожиш това място и няма да го пощадиш заради 50-те праведници в него. Не може това да стане.
ти да постъпиш така, че да погубиш праведника заедно с нечестивеца, така че праведникът да пострада еднакво с нечестивеца. Не може ти така да постъпиш. Няма ли съдията на цялата земя да постъпи справедливо? Господ отговори, ако намеря в Содом 50 праведника в града, заради тях ще пощадя цялото това място. Тогава Авраам продължи. Ето, осмелих се да говоря на Господ, аз, който съм прах и пепел. Може би до 50-те праведника да не достигнат 5. Нима заради 5-те, ти ще унищожиш целия град. Господ отговори, няма да го унищожа, ако намеря там 45 праведника. Но Авраам продължаваше да го увещава. Може би ще се намеря там 40. В отговор, той каза, няма да направя това, дори и заради 40. Авраам продължи, да не се прогневи Господ за това, което ще кажа. Може би ще се намеря там 30 праведника. Той отговори, няма да направя това, ако се намеря там 30. Авраам пак каза, ето, осмелих се да говоря на Господ. Може би ще се намеря там 20 праведника. Той отговори, няма да унищожа и заради 20 праведника. Авраам отново каза, да не се разгневи Господ за това, което ще кажа още веднъж. Може би там ще се намерят 10 праведника. Той отговори, няма да го унищожа и заради 10 праведника. След като престана да говори с Авраам, Господ си отиде, а Авраам се върна у дома си. Тогава гостите казаха на Лот, какви други близки имаш в града? Зет, синове, дъщери и каквито още имаш в града, отведи ги от това място, защото ние ще унищожим този град. Голям поплак има против жителите му пред Господ и Господ ни прати да го унищожим. Тогава Лот излезе и каза на годениците на дъщерите си, станете и излезте от това място, защото Господ ще унищожи този град. Но на годениците им се видя, че той се шегува. Призори, ангелите започнаха да подканят Лот да бърза. Стани, вземи жена си и двете си дъщери, които са при тебе, за да не загинеш заради този порочен град. Но понеже Лот се бавеше, мъжете взеха за ръце него, жена му и двете му дъщери, така те го изведоха извън града, понеже Господ го пожали. Слънцето изгряваше над земята, когато Лот стигна в Сигор. Тогава Господ изля върху Содом и Гомора от небето като дъжд, огън и жупел и унищожи тези два града, цялата долина, всички жители на тези градове и цялата растителност по тази земя. А жената на Лот погледна назад и се превърна в солен стълб. Сутринта рано, Авраам отиде на мястото, където беше стоял пред Господа. Той погледна към Содом и Гомора и към цялата долина и видя, че от земята се издигаше дим, като дим от пещ. Когато разрушаваше градовете в долината, Бог си спомни за Авраам. Той спаси Лот от погибел, когато унищожаваше градовете, където той живееше. А Лот, заедно с двете си дъщери, напусна Сигор и заживя в планината, понеже се боеше да остане в Сигор. Затова той се посели в пещера, заедно с двете си дъщери. Глава 21. А Господ, както беше обещал, си спомни за Сара. И Господ изпълни обещанието си към нея. Сара, зачена и роди син на Авраам в старините му, в определеното от Бога време. Авраам нарече с името Исаак сина си, който му се роди от Сара. На осмия ден Авраам обряза сина си Исаак, както Бог му беше заповядал. Авраам беше на 100 години, когато му се роди неговият син Исаак. А Сара каза, смях породи у мене Бог. Който чуе за мене, ще се разсмее. И добави, кой би могъл да каже на Авраам, Сара ще кърми деца. Защото родих син в старините му. Детето порасна и го отбиха. Авраам даде голяма гощавка в деня, когато отбиха Исаак. Сара видя, че синът на египтянката Агар, когато тя беше родила на Авраам, се присмива. Затова тя каза на Авраам, прогони тази рубиня и сина й.
синът на тази рубиня не трябва да получи наследство заедно с моя син Исаак. Авраам изживя това много болезнено заради сина си Измаил. Но Бог каза на Авраам: не се огорчавай за момчето и рубинята си. Постъпи така, както ти каже Сара, защото твоят род ще продължи чрез Исаак. Но аз ще направя сина на рубинята родоначалник на цял народ, защото той също е твое дете. Авраам стана рано сутринта, взе хляб и мяк с вода. Той ги даде на Агар, като ги сложи на рамото й. След това й даде и момчето и я изпрати. Тя тръгна, но се заблуди в пустинята Вирсавия. Водата в меха обаче свърши. Агар остави детето под един храст. След това се удалечи колкото един хвърлей стрела, защото си каза: не искам да видя как детето умира. И като седна насреща, тя заплака с висок глас. Но Бог чу как плаче детето, и Божий ангел извика от небето на Агар: какво ти е, Агар? Не бой се, защото Бог чу гласа на момчето от мястото, където е то. Стани, вдигни момчето и го хвани за ръка, защото аз ще направя от него родоначалник на голям народ. Тогава Бог й отвори очите и тя видя кладенец с вода. Отиде, напълни меха с вода и даде на момчето да пие. От тогава Бог не изостави момчето. То порасна, засели се в пустинята и стана стрелец с лък. Засели се в пустинята Фаран и майка му му доведе съпруга от Египет. В същото това време Авимелех, съпроводен от военачалника си Фихол, каза на Авраам: Бог е с тебе във всичко, което вършиш. А сега закълни ми се тук пред Бога, че няма да постъпиш коварно нито с мене, нито с моя син, нито с внука. Както аз постъпвах добре с тебе, така и ти ще постъпваш с мене и с земята, която те е приютила като пришелец. Авраам отговори: заклевам се. Тогава Авраам се оплака на Авимелех за водния кладенец, който му бяха отнели Авимелеховите роби. Но Авимелех обясни: не знае кой е сторил това, а и ти нищо не си ми казал. Чувам за това едва днес. Тогава Авраам взе дребен едър добитък и ги подари на Авимелех. Така двамата сключиха съюз. Авраам отдели 7 женски агнета от стадото на дребния добитък. Авимелех запита Авраам: за какво са тук тези 7 женски агнета, които ти си отделил? Авраам отговори: вземи от ръката ми тези 7 женски агнета като знак на това, че аз съм изкопал този кладенец. Затова Авраам нарече това място Вирсавия, понеже там се заклеха и двамата. След като сключиха съюз в Вирсавия, Авимелех заедно с военачалника си Фихол се завърна в филистимската земя. Авраам насъди в Вирсавия свещена дъбрава и призова там името на Господ, вечния Бог. И живя Авраам в филистимската земя като странник дълго време. Глава 22. А след тези събития, Бог постави Авраам на изпитание. Аврааме, призова го Бог. Той отговори: ето ме. Бог продължи: вземи единствения си любим син Исаак, отиди в земята Мория. Там, на една от планините, които аз ще ти покажа, го принеси в жертва всесъжение. Авраам стана рано сутринта, оседла осела си, взе със себе си двама от своите роби, както и сина си Исаак. Нацепи дърва за всесъжение, стана и тръгна към мястото, за което Бог му беше говорил.
На третия ден Авраам вдигна очи и видя отдалеч това място. Тогава Авраам нареди на робите си: останете вие тук с осела, а аз и синът ми ще отидем там, ще се поклоним и ще се върнем при вас. Авраам взе дърва за всесъжение и ги натовари на сина си Исаак. Взе в ръце също огниво и нож и двамата тръгнаха заедно. Тогава Исаак проговори на баща си Авраам: татко. Той отговори: да, синко. Исаак попита: имаме огниво и дърва, но къде е агнето за всесъжение? Авраам отговори: Бог ще си предвиди, синко, агне за всесъжение. Така те двамата заедно вървяха нататък. Най-после стигнаха до мястото, за което Бог му беше говорил. След това Авраам изгради там жертвеник и нареди дървата. Той свърза сина си Исаак, постави го върху дървата на жертвеника. Тогава Авраам простря ръка и взе ножа, за да заколи сина си. Но Господен ангел му викна от небето: Аврааме, Аврааме! Той отговори: ето ме. Не вдигай ръка върху момчето, заповяда ангелът, и не му прави нищо. Сега вече разбрах, че ти благоговееш пред Бога и не пожали за мене своя единствен син. Авраам повдигна очи и видя, ето, зад него стои овен, заплел рога в един храст. Авраам отиде, взе овена и го принесе в всесъжение вместо сина си. Авраам нарече онова място Яхве Ире. От тук и поговорката: на планината Господ ще предвиди. Господният ангел повторно възвести от небето към Авраам: кълна се в самия себе си, казва Господ, за това, че ти постъпи така и не пожали да отдадеш в жертва единствения си син, аз ще те благословя изобилно, ще те надаря с богато потомство, многобройно като небесните звезди и пясъка по морския бряг. То ще завладее градовете на враговете си. Чрез него ще бъдат благословени всички народи по земята, за това, че ти послуша гласа ми. След това Авраам се върна при робите си. Всички те отидоха заедно в Вирсавия и Авраам остана в Вирсавия. След тези събития известиха на Авраам: ето и Милка роди синове на брат ти Нахор. Първородния му Уц, неговия брат Вуз, бащата на Арам Кемуил, Кесел, Хазо, Пилдаш, Идлав и Ватуил. От Ватуил се роди Ревека. Тези осем сина роди Милка на Авраамовия брат Нахор. Също и наложницата му, на име Реума, роди синове Тевах, Гахам, Тахаш и Мааха.